Здравейте, приятели! Всеки път си пожелаваме през новата година нека да се случва най-доброто, да бъдем здрави, успешни, щастливи, обичани. Такова желание звучи в сърцата на всеки от нас. Така искам да усетя очакваното чудо и да повярвам във вълшебството. Вашите мечти за крепко здраве, щастлив живот, финансово изобилие действително ще станат ваша реалност, ако промените мисленето си. А да направите това, можете с помощта на тези позитивни утвърждения. Слушайте ги няколко пъти на ден и помнете, че мислите, които избирате, създават вашия живот. Аз пускам новогодишното вълшебство в живота си. В тази година мога да направя всичко, което си помисля. Аз знам, че всички мои цели и планове са лесно постижими в тази година. Аз влизам в новата година с нови сили и идеи. В тази година ще се сбъднат най-съкровенните ми мечти. Тази година ще ми донесе това, което толкова дълго чакам. Влизам в новата година с любов в сърцето и радост на душата. Аз раста в тази година и духовно, и материално. През тази година ме очаква огромен успех във всички мои дела. Парите идват с лекота при мен през тази година. Тази година ми помага да изпълня своето най-висше предназначение. Аз нося на света добро, светлина и любов. Новата година отваря за мен много нови възможности и перспективи. Тази година ме очакват само най-добрите и радостни събития. Привличам изобилие и богатство. Аз искрено обичам тази година и ценя всяка минута от нея. Разрешавам да ми се случват чудеса през новата година и благодаря за тях. Новогодишната приказка се въплъщава в моята реалност. Тази година ще ми донесе добро здраве, енергия и бодрост. Новогодишната приказка се въплъщава в моята реалност. Виждам как се сбъдват мечтите ми. Семейна топлина, уют, любов и благополучие с благодарност приемам от тази година. Аз искрено обичам тази година и ценя всяка минута от нея. В тази година ме очакват само най-добрите и радостни събития. С всеки ден от тази година моето тяло се зарежда с енергия и се изпълва с сила. В тази година аз създавам своя изпълнен с любов и радост живот. Аз чувствам, че тази година е украсена особено с енергията на любовта и добротата и благодаря на Създателя за всички Негови подаръци в тази нова чудесна година. Аз привличам изобилие и богатство. Тази година ще ми подари чиста, взаимна и щастлива любов. Моите приходи през тази година постоянно се увеличават. Финансовото ми положение се подобрява ден след ден. Разрешавам да ми се случват чудеса през новата година и благодаря за тях. Тази година ще ми донесе това, което толкова дълго чакам. Аз привличам изобилие и богатство. Със всеки ден от тази година моето тяло се зарежда с енергия и се изпълва с сила.
Тази година ми помага да изпълня своето най-висше предназначение. Аз нося на света добро, светлина и любов. В тази година аз създавам своя изпълнен с любов и радост живот. Тази година ще ми донесе това, което толкова дълго чакам. Тази година ще ми донесе добро, здраве, енергия и бодрост. Моите приходи през тази година постоянно се увеличават. Финансовото ми положение се подобрява ден след ден. Тази година ще ми донесе това, което толкова дълго чакам. Аз искрено обичам тази година и ценя всяка минута от нея. През тази година ме очаква огромен успех във всички мои дела. Тази година ще ми донесе добро здраве, енергия и бодрост. Аз искрено обичам тази година и ценя всяка минута от нея. Аз привличам изобилие и богатство. Семейна топлина, уют, любов и благополучие с благодарност приемам от тази година. Благодаря ти, Създателю, за най-добрата година в живота ми.